Както знаете, аз съм Тони Руменов. Миналият път толкова се развих. Видях клипа. Миналият клип не е имал доста звук, дори никакъв. Какво? Да, се отдалечавах доста. Къде си? Sorry for party rocking. Така, малко да говорим по-силно, защото все пак нямаме микрофон, не сме на комп, нали, на телефони. Така, надявам се някой да гледа поредицата. Мисля, че ще бъде гледано от хората. Хайде да почнем нов свят. Хайде. Какво? Така. Ще оцеляваме. Ване. 2. Survival. Creative World. Не влизай. Защото това ще излезе за малко. Стив. Play. Виж какво? Аз нямам скин. Аз съм Стив. Така. Чакаме Мартинчо. Хай, Мартин. Ние би не ме би, бе. Добре, не се ли гави, по-високо говори, защото миналия клип... Вилич! Вилич! Припих се! Ама има Вилич! Пуза мене на колонията. Ама виж вилиджера! Не мога! Той е бог! Село, поло, дело. И това има ли ковачница, бе, мангел? Ей, мангал, това има ли ковачница, бе? Ама знаеш какво? Това може да нема ковачница с това миндилско село. Това е много наминделено. Чакай. Как да немаш ковачница, бе, миндел? Моли да престанеш да говориш глупости. Я искам да видя дали може да се трейда с вилиджери. Вилиджал, хей. Не може. Прибих един вилидж. Що им биеш хората? Аз съм шерифа на този град. Ело тук от тази къща се живееме щастливо. Стига се да го изверно. Идваш ли, бе? Да. Отивам за дърво. И аз. Има бяло. Ще вземам дъб. Не искам бреза. Газ до дупка. Ще огладя, да знаеш. Не тичай. Мина. Ма си и ти един. Ама той има само брези, бе. Аре, брези ще взимам. Аз намерих дъб. Късметлия. А после знаеш как да се върнеш? Да. Къй е? Знам, бе. Аз знам къде си. Аз съм про. Sugar cane, you are my precious. На какво расте? Расте на гразблок, а не на санд. Това е нещо мистериозно. Марти, помниш ли това с кравите? Да. Оня мап. Не, мапа World. Да. Един път направихме... Аз направих. Да. World. И почваме. Оцеляваме. Там стигаме до едно място. Намираме 3 крави. Убиваме ги. Даваме напред. Намираме 5 крави. Пак ги убиваме. Намираме 6 крави. Убиваме ги. Намираме 8 овци. И тех убиваме. И след това намираме 12 крави. Просто пълно. И накрая намерихме вилич. Ама го изгубихме. И го изтрихме това първо. Щото ни сме прота. А помниш каква къща имахме там? Някакво като царство. Да. Правихме я 2 дена тази.
Аз къща мъж. Има една къща, ама за нея трябват поне 2 стака необработено. Не е обработено. Що пак си го служил на такова кръгче, бе? Аз тъма си го служих на плюс. Защото каквото ми се бъга. Ако ще чуете за какво говорим, нали знаете, това да плюс. Да. Плюс, че той е това те. Тук. Той си го е направил на кръг. Да му запълва. Къде отиде? О, Кол! Кол? Да. Майко! Айран! Къде бе? Не! Оп. Да, аз имам 19 дърво, ще го обрабят. Така. Да направя ли крафтинг? Не, аз без направя. Аз искам да я ми... Чакай, къде ти да бе? Не, внимавай. О, аз съм про и не пада. Не, това подскочи тъпото нещо. Тъп герой. Пуза мене кола. За мен е Айрана. Къв седно. Аз искам колец. Що ще ти даде? XP. Сега гледаш, намирам диаманти. Да, ако намериш са за мене. Защото аз съм намерил айрана. Колко кабелстон да събирам? 34. За всеки. А по една печка. Ще направим няколко печки. За какво ние? Аз чакам малко се по-развием от тогава. Скоро мисля да свършвам клипа, защото телефона ми е на 15%. Абе, аз съм си включил интернет и преди тебе беше на 33. Сега кой знае, телефон ми е на 20. Кой искаш ма да свършва бързо? И без това не трябва да правя много дълги клипа. Значи, какво да правя? Чакай си да работя да... Имам 24 необработен. Всичкото ли да го обработвам? Да. Защото имаме кол. Двайсет цъкания би трябвало да направиш. Така. Мали направя се. Така, ако чувате някакъв шум е горе от съседите. Не от тук. Аз си права. Аз си направих мой. Пълен съм, стига ма пълни. За кой? За Херо, бе. Той да го вземе. Какво бе? Намерих айрон. И то доста. Ако искаш, можеш да седнеш при мен. Има място. Вземи го. Да се изкачваме и скоро да свършваме клипа. Съжалявам, хора, но тези времена са тежки. Малки клипове. Все пак не е най-малкият.
Чакай да си довърша 34 камък. Аз имам 18. Аз имам 34 вече. Приятел, come on. Come with Чакай me. да взема кола, бе. Come with me. No. You come with me. No. Няма но. Има само колец. Колец, молец. Направих се на колец. На колец, ама молец. Ела свършваме клипа. И даже я ирам. Това е първия клип. Не влизаме навътре в мината, защото знаеш какво става като влезем винаги навътре в мината. Аре, се махаме. Така. Помниш ли кога намерихме изоставената мина и вътре вилидио? Да. Марти, помниш, сега ако намеря диаманти, се събирам намирам диаманти. А пък ако намеря... Чакай, бе. Така. Аз ще чувам. Така. Ела до мен. Не бе, героят ти. Аре, ела до мен, бе. Где си, бе? Ей, турка. Чакай, бе. Така, населим снимката. И довиждане, дами и господа. Това беше за този клип. И да. Марто от турка. А! Бу-бу.